Спокойно, Диляне! Добре, дай оттам! Спокойно ще стане! Дай! Ядеме само телешко 2000 метра. Сядане, ако ставаше и аз ще да си ходим още. Не става сега. Става си сега не. По-събудено. Айде! Ама трябва да му бия по един шамар, защото... Точно, това е много красиво стана. Трябва да ми го дадеш да го сложим в това чудо. Прати ми. Абе, ти Фейсбук имаш ли? Не, имам скайп, там ще дам нещо. Това скайп ми такова... Сашо, колко срещу на 100? Започва. 100? Да. Спокойно! Стадион Даяна Миланова, Кракра, Перник. Да бъдат готови състезателките в категория... Мъжки, дай на техника вече, не го чакай! Миткова, Велбашко стадион. Ели Влакова, Кракра, Беше си телевизията. Това по-стреми го пратиш. Това направо трябва верно да го. 3 супле седи след друг, това трябва... Диляне, дай му сега 20 лева на момчето. Побеждава Диляне Митрополита. Това е едно се пърля сам.